Там по игре телефонта седаш на моето компютърче. Не е твое. И мое. Не е твое. Да, обрава си я на училището мое, аз трябва да се видим отговорен за компютърче. Що е, ти си имаш компютърче и върти си на него. Що е отговор на собственост? Моята класна. Значи от това. Книгата на писателът. И ако ми правите цеки. И ако напъхне в пола. Песната е, песната е композиторът. Аз си я напиша в ова песничка. Послево, ние сме деца две, желни за игра сме. По снегот нас ликавме. Деца без брой, а во апаратот остана Ана и ликот мой. Цете, цоте мой, ячи ко нацете.